вице-премиерът Екатерина Захариева отчете като успех 6-те месеца на председателство на България в Организацията за черноморско икономическо сътрудничество. Като венец в усилията на страната ни, тя посочи поканата към Северна Македония за членство. Предложихме на Република Северна Македония, разбира се, на страните членки на ЧИС, да бъде Република Северна Македония част от организацията. Всички днес на днешната среща, всички държави членки на ЧИС потвърдиха готовността за отправяне на покана и Република Северна Македония ще стане пълноправен член след ратификация на нашата харта на организацията от техния парламент. В момента, в който те извършват ратификация и представят документи за ратификация в секретариата, те се считат за член. Така че предполагам, че това ще стане до края на годината. Генералният секретар на Организацията за черноморско икономическо сътрудничество също оцени отлично председателството на България. Achievements of the Bulgarian chairmanship in the Black Sea Economic Cooperation Organization. Постигнатото от българското председателство на Организацията за черноморско икономическо сътрудничество, мисля, най-добре се описва чрез трансформация на мотото на вашето председателство от море от възможности на океан от постижения. И това е напълно вярно. Is actually true. Председателството на организацията се поема от Гърция, чийто приоритет ще бъдат зелените технологии.